Господин Митов, загуба, коментара ви за мача. Загуба, да, неприятна за нас загуба. Според мен нашия отбор така се постави достойно и аз лично смятам, че не заслужавахме това, което се случи от показаното на терена. Видяхте, че така везните бяха наклонени в полза на домакините. Знаете от кого. Ние ще прегледаме пак мача и ще излезем аргументирано с нужните... С каквото е необходимо и ако се наложи дори и ще стигнем до по-далече, защото това не може да се поиграва с труда на момчета. Вътре в леса с облеканата, да видите, момчета са крайно недоволни, плачат и така нататък, защото целият труд се обезмисля. В крайна сметка не виждам защо, примерно тук в 90-та минута и в 94-та не се свири дуспа за нас. Какво от това, като е дадено преди това дуспа? Какво от това не може да има в един мач две дуспи за гостите или каквото и да е? Много ми е неприятно, пак повтарям, не искам да коментирам това нещо. Относно играта, да, ние си знаеме къде имаме проблеми. Знаехме така, бяхме добре разучили и противника за състезател. Видяхте, че бяхме сведели до минимум техните така възможности. Предимно те използват центриране към Живко Петков по фланговете. Опитват да правят пробиви, нали, също така бяхме затворили постъпите към нашата врата. Да, след като вече останах за човек по-малко, пак повторно за мен е напълно заслужено. Нещата малко се попромениха, нали, което е нормално, но въпреки всичко, видяхте втори проблем, че също имахме своите възможности за гол. Не успяхме така да реализираме, но пак повторно мисля, че в 90-те минути може да се даде дуспа за нас. Освен дуспата, какви други претенции имате към съдиите и казахте, че може да вземете някакви по-сериозни мерки, евентуално как... Да, евентуално какви биха били те? Не мога да кажа, след като прегледаме записа. Добре, освен дуспата в края, какви други претенции? Пак повтарям, имаше доста спорни ситуации, ще ги прегледаме и тогава ще вземем решение.